Ние сега продължаваме с нашата редовна рубрика във вторник, шоуто на политиците. Знаете, всеки вторник се виждаме с професор Любомир Стойков. Противно на очакванията, политиците се оказаха всъщност едни доста широко скорени хора и с привидно чувство за хумор. Само да уточним, че не говорим за българските политици. Затова днес продължаваме темата за политическия хумор с професор Стойков. Здравей, добре дошъл при нас. Добре, да заварил. Ние минали път, когато започнахме тази тема и си казахме, че продължаваме, засегнахме така доста бегло ролята на на усмивката на смеха в поведението на политиците. Всъщност, обаче, ако си дадем сметка как хумора влияе, той всъщност може ли да разруши и дълго граден, грижливо имидж с, например, неуместна шега или усмивка, където не трябва. Да се го кажем направо с тъпа шега. Точно. Разбира се, да. че може. Тъпата шега, обаче, не е най-голямото зло в тази ситуация. Аз го наричам бумерангов хумористичен ефект. Т.е. тогава, когато шегувайки се с нещо или с някого върху тебе се стовари, всъщност негативният резултат. Имам и конкретен пример. През 1984 г. Роналд Рейган, готвайки се за традиционното радиообращение, и мислейки, че още не е в ефир, решава да се пошегува Това на микрофона да. и а, казва а, нещо от рода. Ам реших да поставя Русия извън закона, след 5 минути бомбардировките започват. И това се чува. И разбира се, последите са сериозни фрустрации, така, депресии, психоатаки сред американците, отделно и влушаване на дипломатическите отношения. И не става отношения. просто да обясниш, че е било така грешка. Да, но нека да не да, точно така, но нека да не, да не слагаме такъв негативен етикет на Рейган, защото той е един от политиците с най-добро чувство, чувство за хумор. Сещам се за няколко негови вица. Единият е, е три кучета – американско, полско и руско. Си говорят за нещата от живота американското им казва как стоят нещата в Штатите. Тук казва, много е важно да лаеш. Щом лаеш, те дават месо. Полското пита какво е това месо, а руското пита какво е това да лаеш. Да, ла. да. Друг подобен, тъй като неговите видове обикновено са на тема липса на свобода на словото в соцсистемата и специално в Съветския съюз, ограничаване правата на човека, а другият вид, за който се сещам, е, говорят американци и руснаки, американци казва, в нашата страна всеки може да направи каквото си иска и да каже каквото и си. Ето аз, например, мога да отида в Белия дом, да вляза при президента, да тропна по бюрото му и да кажа, не съм доволен от начин, по който управлявате нашата страна. Руснака казва, ами аз мога да направя същото в СССР. Как така, казва американец? Ами мога да вляза в Кремъл, да отида при генералния секретар на КФСС, да тропна върху бюрото и да кажа, никак не съм доволен от начинът, по който Рейган управлява Съединените Американски щати. <сък> Роналд Рейган така е много забавен в това отношение. Безспорно му помага и актьорското майсторство, но разбира се и чувството за хумор, което в никакъв случай не трябва да, да бъде подценявано. Много неща за Рейган мога да ви кажа, но има и други политици. А тогава Путин с какво най-много обича да се шегува? Той и той ги пуска Като... едни е, да. такива забавни от време на време. А, Владимир Путин а, много често е обект на въпроси и разбира се съвсем естествено любопитство за личния му живот, а, за неговото семейно положение и най-вече дали той все пак ще се ожени и да. кога. И той а, се изработи тактика да се шегува с тази тема. Той също на неговите така включване, преки включване веднъж годишно, той има разговор, знаете, открит, открита линия. И когато а, го пита един журналист от списания Лайф, казва, а, кога ще се а, ожените, а, Путин казва, а вие самия женен ли сте? И журналист казва, да, женен съм. И казва, към публиката казва, вижте го, той е женен и иска същото да се случи и на мен. В друг случай, пък, когато му задават подобен въпрос, по се измъква последния начин. Казва, вижте, ако искате да говорим на тази тема, има големи рискове за световната економика. Тук ви са паднали цените на петрола или пък са се вдигнали акциите на природния газ. Така че това е деликатна тема. А що се отнася до отношенията с бившата ми жена? Поддържаме ги. Виждаме се от време на време. Дори мога да кажа, че сега отношенията са им по-добри, отколкото бяха по време на, на брака. Аз съм го чувал. Между другото. Все, все още разбирам руски, за да го разбирам в оригинал. Бая, пиперливи, си позволява, хубави съм смешките от време на време. А Сега обаче отидем, айде да отидем към. Към другът а... пиперливец, ако искаш. Ме, той не е пиперливец, и по-скоро така. Към нея са Мандела, който. А Мандела. Така... Аз мисля, че за Чърчел, ще кажа. Да, е към, към Мандела, който все пак го помним, доскоро беше така активен. А Мандела се славяше с една много така, много интересна самоирония. До, доста, да не кажа доста си на самоирония. Нали така? Точно така. Този светъл образ наистина е един от най-добродетелните политици. Подхвърляше деликатни, финни шеги, но те будиха много смях и една от любимите му теми беше да зададе провокативния въпрос на жената, с която общува, в това число и в присъствието на нейния съпруг. Ти, казва той на жената, кога му предложи да се ожените. И понеже обикновено жените се стъписват при такъв да. въпрос, а пък и ценностната система на, на Нелсън Мандела и на хората от неговото поколение, те изключват жената първа да предложи и той се забавлява с реакцията на жената. Друго с което и Стефан много правилно отбеляза, че той се самоиронизира, много често той се е шегувал с възрастта си, например по повод на 90-я си рожден ден. Но той в своето слово казва, аз знам защо дойдохте. Всички дойдохте да видите как изглежда един старец на 90 години. И в това време някаква журналистка му задава въпрос и казва, вие може да дойдете по-насам, защото обичам младите журналистки да са по-близо до мен, когато ми задават такива въпроси. Една от най-интересните шеги, които ми направи впечатление от затворническия му период, десетилетен пред това, когато той споделя, че никога не е убил хлебарка в затвора и в отговор на въпроса защо, той казва, ами не исках да страдат нейните родители. Yeah. Странно чувство, интересно yeah. и в същото време така финно поднесено. Анализаторите твърдят, че по този начин той на практика обезоръжава политическите си противници, печелил е. Преди най-важното най позитивен имидж пред медиите. А към моят любимец да отидем, това, което казах другият пиперливец, Уинстън Чърчил, няма сфера, в която а, нали, той да не се е включил. Наистина с хъпливи забележки, много струмни шеги. Абсолютно съм съгласен с теб. Английско чувство за хумор. Парек се, аз. <сълт> Уинстън Чърчил е, навярно, най-шеговития политик на всички времена. Говори и за неговата класа, и за чувството му за хумор, да не забравяме, че той е единствени и може би много, от много малкото политици, който има Нобелова награда за литература. литература да. Та, безбройни са неговите шеги, но две са темите, които поне според мен така доста доминират. Едната е темата за жените, другата е темата за алкохола за алкохол. и той по някакъв начин ги смесва. Например, когато той говори за коняка, аз знаем, че той обичал напитките и той е казал... Вижте сега, хубавия коняк е като жената. Той не трябва веднага да се напада. Трябва да се подържи в ръце, трябва да се стопли и чак тогава да се опита. Разбира се, той има и вичове, които са контра жените, когато е досен, разбира се. То не е вид, е истински случай. Обича е да си пива и когато е една негова колежка от а, парламента го вижда, леко клатушкайки се, защото той като джентлмен никой не се клатушка силно. Той се клатушка леко. Лекичко се носи. Улюлява. И тя казва, сър, но вие сте пиян. Той казва, а вие, госпожо, пък сте грозна. Аз утре ще изтрезне, но вие ще се останете същата. А това е направо минаване на всякакви граници. Когато, В днешния контекст да, е абсурдно да се говори се говорят такък. с един велика британски военен, на фелдмаршал Монгомери. И Монгомери така категорично заявява и нещо като името на вашето предаване, на нашето предаване. Да. Казва, аз не пия, не пуша и затова съм 100% здрав. И че, че, го слуша, казва, аз пия, пуша и затова съм 200%, 200 здрав. Черчил има и а, други забавни моменти, когато, пак истински случаи, то при него живота е шега, шегата е животно, разбира се, без да забравяме за огромния му принос към човечеството и решителната му намеса за успешния изход от Втората световна война. Негова почитателка, една дама, доста пишна, Рубенсов тип, бързайки да отиде за откриването на негов бюст паметник, му казва Сър, изминах 100 мили, станах рано сутринта, изминах 100 мили, за да присъствам на откриването на вашия бюст. И той е отговорил, госпожо, ако имах тази възможност, щях да върна жеста непременно. Добре, има, има. Той тънко усеща нещата. А, а като си така като се завираш по тези политически истории с тяхното чувство за хумор, а, останал ли ти някакъв любим а, политически виц? Аз мисля, че те много се смениха. Онези от соц времето, съветските и американските как вицове, като че ли стана... А сега аз не чувам съвременни модерни политически Това вицове. не е хубаво. Това не е хубаво, защото по принцип... Кои са новите герои? Това не мога да им хвана. Да, по принцип политическата сфера не може да мине без смехотерапията, без хумора, без иронията, защото иначе нещата ще бъдат още по-зле. А мои любими вицове Както казваш и ти, те са от това време мога да ви кажа най-кратки политически виц. О, да видим дали е по-кратък от този, който аз знам. Да. Срещат се двама и един я казва АБ, а, а другия казва АД. А, <същи> а иначе, един от любимите ми а, вицове е, е, пак е свързан с а, Рейган и мисля, че той го е разказал на Горбачов и Горбачов, да не казвам, че се е напикал от смех, но наистина много се е смял, е, че случката става в СССР, в... Магазин за продажба на автомобили, където руснака си дава вноската за неговата кола и му казва да дойде след 10 години, за да си получи. Руснака много възпитано пита, а може ли да уточните преди обяд или след обед? Абе, другаря, казва му служителът, това е след 10 години, какво значение има? Не, не, има, казва руснака. Има, защото за сутринта съм записал водопроводчик. Добре, да ма виж колко е хубаво, когато човек наистина чрез чувството за хумор усеща грандиозни проблеми и, разбира се, може да се измъкне безнаказано. Защо днес не чуваме такива вица? Освен да, освен да, да един съвет да им дадем, да си не няколко вица, да имат така под ръка. Да могат да извадят няколко ръкава да бъде. Да, ви дам следния съвет на политиците. Първо по отношение на публичната комуникация и начин на общуване. Говори и за тяхната риторика. Винаги е добре. Те да намислят място за хумора в а, своите речи, но не изкуствено прочели някъде един виц и да го лепнат в словото се, а той да бъде а, свързан с ситуацията, с това, което се случва. И нещо много важно, да се самоиронизират, защото никога един политик, а, пък който и да било, не трябва да се взима прекалено на сериозно, тъй като а, това е така път към а, провала. А защо няма толкова вицове напоследък? Аз мисля, че за да има вицове, трябва да има естествена, здрава атмосфера. Сега най-лесното ние тримата да се обединим и да кажем, сега е демокрация, всичко е наред, затова няма вицове. Не е точно така. Има вицове, но в повечето случаи, може някой път да говорим и за съвременните политически вицове и за българските в това число, но във всеки случай забелязваме едно рециклиране на вицовете. Сега, ако извиси, Просто сменяме имената. Сменят се имената, но ние, които знаем и онези вицове, тук по-малко се смеем да не кажем, че така се правим с нисходителни гримаси. Е, ще го правим, разбира се. Много Благодарим. ви благодаря, професор, че ни Следващия вторник ще се видим отново. Да, ние са с усмивка